Здравейте хора, аз сме тук, днес играем Counter-Strike 1.6 и днес ще играем с почта, защото нета ми спиря. Точно сега ми спиря, като почнах клипа, преди да почнах клипа. Извинете, обърках се. И да, днес ще играем с почта. Ако ми дойде интернета, ще играем. Така... Red Block ще влеза. Не. О, е. О, виж ме, имам ножка. Трябваше разрушител. Не. Въй! Те са... там си пукат. Може да го убия! Фак! Въй! Въй, не, умирам! Аре, не, умрях! Колко пъти убих? 4. Така, някой ще си помисли, що играе сега CS. Щото може. Така, искам да се извиня, че накачих трети клип. Да, трети епизод на BitXCraft. Бъгна ми се епизода. Аз мислех, че през цялото време то е снимало, но всъщност стана обратното. Въй! Оф, тъпата бавна мишка. Така. Боц. Бам! Калашници по земята. О, е. Клипът са по 15 минути. И да. What the fuck, на къде тръгнахте? Да, ти тук пази бомбата, ако искаш. Ето, джемпия. Не, човек! О, те всички са тук. Сега ще ги чекаля. Въйте, мен ще ме убият! Как? What the fuck? О, е, под земята. О, е. О, е. Катесница. Б4, 6. Аре, тръгни. Аре, минете. Няма проблеми. Има за всички. What the fuck, видях някакъв. О, те ще отидат на... Шингарният на... Вижте. О, приятелю, бау! Въй! Ето защо неща да играя! С такъв снайпер! Пречувствам, че някой ще влезе в стаята и ще ми провали целия клип. Ето вижте какъв джъмп направо. Няма що. Така. Не! What the fuck? Бъгна ми се мишката. И да, изчакайте за малко. Извинете, но малко ще съм АФК.
Така, здравейте. Тук съм отново. Някакъв приятел ме търсише. Така, ще съм с пищакче. Ой, влезте ми вен, мишки. Не! What the fuck? Не, човек. Тъй, виж сега. Аз съм магиосник. Нека умрат. Да, умряха. И... вижте. Нищо не видях. Сега пак ще дойдат там тези мишки. Този път няма да ги пусна. Чухте ли бе? Мишки! Туп! Ой, мишко! Покажи се, мишко! Аре, мишка! Мишка! Всички са долани мишки. Ще откуват на Ато. Усещам килове. Нека презаредя. What the fuck? Дете да не гърнят на Б. Дум! Аз съм със снайпер. Няма да имам проблем да ги бия. Не ходи! Охо, и те са бая. Фак, човек, бъгна ми се CS-а! Отивам да вардя. Ще чакаля. Какво е ти? Искаш да стреляме? О. Вей. То му откърти главата. Тъй, някой тук има. Желаещи. Откъде се гърми? Малко тука. О, те ще гърмят на Б. Не, човек! Въй, мръднах са! И патрона как ме измести? Не знам. Кой ще слага бомбата? О, бомба! О, бомба! Сега па на А трябва да вардя. Знаете ли ко? Ръшвам та... Кото стане. What the fuck, те всички са на бебе. Един на Ато. Не! What the fuck? Ако бях в сервер... Така да проверя да ми е дошъл нета. Оп, извинете. Не е дошъл. Ще проверя колко време остава до края на клипа. Има още време. Няма какво да ви кажа. Ето как ми се... Извинете, уритах. Как ми се бъгна МК-то. Ще трупя килови. Ето, взех си партони. Там ли си бе, Мишко? Къде си бе, Мишко? Вей, там е. Те искат да се бият. Ой, тук са.
Кампия. Ха-ха. What? Има ли още? Не. Някакви. То си моя. Така. О, вече. О, не. Тук да не взема да влезнат някой нежелани гости. Той да не умря тук. Оф, как ме изплаши. То с къде? Ама и бомбата. Така да видиш колко време остава до клипа. До края на клипа. Има още 3 минутки. Ама то с къде е? За бога. Вай как ме плаши ти. Бял така. Така всички сме. Оф. То се е нагазил. Ое. Само да не сложи бомбата в последния момент. Няма го тук. И горе го няма. Аре, печелим. Не! Аре, бе, тапанар! Вай, те са мелят тука. Вай, човек, всичко стреля по мене. Нимо. В някой клип се чувах много тихо. Отивам да вадя на Ато. Аз ще съм първа прекусил прага. Ето даме и господа! Бич! Скачам! А не. Нещо от такова. Вай. Нещо. Не. Окей. Има! Не, човек! Така, хора. Здравейте, аз съм Тока. Окей. Тази игра последна. Ще я направя набързо. Е така 2-3 килчета. И мисля тук да привършвам клипа. Още. Здравей. Нямам проблем. No problem. Вай, ама. Вай. И хора, това беше за този клип. Дано ви харесало. Аз бях Тока БГ. Вие бяхте моите зрители. И да, дано ви е харесало. И